Цял ден пея и си сричам. Само теб обичам. Без даже капка от човешки срам, обичам те и ето тъй ще те изям. Ако не чуя телефона ми от теб любовно да засвири, със Стойчо шле, любими мой, ще си направя харакири. Чести цвети Любовтин, Валентин. Да живее Трифон Валентин! Плевен Спринт ви предизвиква. Проявете фантазия и направете най-оригиналното като съдържание, замисъл и реализация любовно признание. А онези, които по стара българска традиция тачат Трифон за Резан и ще бъдат на тежки трапези на 14 февруари, могат да ни изпратят най-оригиналната наздравица. Достатъчно е посланията да могат да се заснемат с камера, фотоапарат или телефон. Изпращайте видеоклиповете и снимките на адрес: град Плевен, улица Димитър Константинов, 11, блок Априлов, за телевизия Плевен Спринт или на електронна поща news.plevensprint@gmail.com. Участниците трябва задължително да посочат името си и телефон за връзка. Срокът за изпращане на материалите за кампанията е 12 февруари. Повече информация на телефон 970 302. Слънцето съблича жените до Бански. Да пие за мъжете, чието очи греят по-силно от слънцето. На здраве!